Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Свилен Стоянов пита, ще видим ли отново състезания, в които пилотите се бореха гума до гума. При положение, че в момента, както казва Ландо Норис, дори си по-бърз от съперника с 3-4 десети от секундата, не можеш да го изпревариш. Трябва ли да се намали широчината на колите? Изобщо по какъв начин може да се променя спорта, за да станат състезанията по-интересни, да има битка в по-близка дистанция? Гумите ли са тези, които в някаква степен пречат за успорваните битки, които наблюдавахме в миналото? Факт е наистина, че модерните автомобили от Формула 1 се изпреварват много трудно и причината за това се крие най-вече в огромните турбулентни опашки, които се образуват зад колата, която се намира по-напред. Аз мисля, че доста пъти по време на самите състезания конкретно сме говорили за дължината, че примерно дори над 500 метра има влияние на турбулентната опашка, че тогава, когато автомобила се залепи за този, който се намира пред него, реално остава с една четвърт от силите на притискане и много трудно може да се контролира. А освен всичко друго, при всички тези атаки и с по-малките нива на притискане, когато колата отново излезе в следващата крива, се износват допълнително гумите. Всички тези елементи наистина са на лице и те пречат на изпреварванията. Но, от друга страна, броя на изпреварванията съвсем не е малък. Особено с въвеждането на DRS системите, примерно от 2011 година спрямо 2010 година, рязко се увеличи броя на изпреварванията, но самите изпреварвания, особено ако те са в дъното на колоната, в средата на колоната, всъщност, да, правят състезанията по-интересни, има някаква динамика, но хората се интересуват от изпреварванията за победата. Там наистина има дефицит. В средата на колоната аз не мисля, че има малко изпреварвания. Напротив, и сега дори с цялата тази турбуленция, с всички тези неща, за които толкова дълго сме говорили, крила, гуми и така натам, има изпреварвания, но въпросът е, че силите трябва да се изравнят в челото, за да има изпреварвания в голямата битка, в битката за победите, защото в момента това е което липсва. Но тук дори вече не говорим за всички тези елементи, а за факта, че при автомобилите в отделните дивизии на Формула 1 също съществува много голяма разлика. И сега Мерцедес, да, с 3-4 десети, 5 десети, 7 десети, зависи от пистата, от конкретния етап в шампионата, няма как да бъдат изпреварени от съперник. Но и те трудно изпреварват, ако някой излезе пред тях на дадена позиция. Така че, независимо от предимството, което имат, наистина, не е толкова лесно самото изпреварване, но то се осъществява тогава, когато, примерно, Хамилтън успява по един великолепен начин да запази по-добре гумите си от съперниците, които се намират пред него. Та в тази връзка са необходими и се работи в две неща. Първо, да се изравнят силите при лидерите, и затова толкова пъти сме говорили, че политиката е насочена в тая посока. Сега това, че няма да стане съвсем скоро, е ясно, но дългосрочният план на Формула 1 е да има приближаване на силите от една страна. От друга страна, намаляване на турбулентните опашки. Това ще стане чрез промените в аеродинамиката и то още за следващия сезон. И от трета страна, вече чрез промяна в гумите, които да не са чак толкова крехки, защото в момента наблюдаваме една битка на запазване на гумите. Нали? Тя винаги гумите са играли страхотно значение в Формула 1, но в момента едно леко претоварване при една атака, успешна или неуспешна, и ти вече губиш тактически състезанието. Ще има комбинацията от тези неща, трябва да направят отново състезанията по-изравнени и по-интересни. От гледна точка на това, че първо да речем, турбуленцията на предната кола няма да влуши толкова работата на твой автомобил с тези промени в под, в дифузиори, крила и така натам. Вече в следващия етап от развитие на Формула 1 цялата аеродинамика ще бъде различна. И вече от друга страна, изравняването на силите, за да няма възможност един отбор, който е много по-напред от останалите, да остава по-напред при всякакви обстоятелства.
Има промени и ще бъдат. Сега, колко скоро ще станат отново тези битки колело в колело, предстои да видим. Според мен в доста по-близко бъдеще, отколкото много хора си представят. Просто хора като Рос Браун, като Пат Саймънс, които разработват новите правила, търсят идеи. Да, това, което примерно тази година се случи с един режим за събота и неделя, не проработи. Те смятаха, че ще има някакъв ефект в изравняването на силите. Напротив, по-скоро увеличи преднината на Мерцедес, но всички тези мерки, които се взимат, би трябвало да дадат някакъв по-добър резултат. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.